И здравейте хора, в днешното видео ще играем Standoff 2. От кога не съм играл Standoff 2. Хора, пишете каква е реакцията и пишете вие някога играли ли сте в РФР. А сега, хайде да започваме. И само едно нещо. Хора, абонирайте се за канала с камбанката. Ако не ми знаете канала, той се казва Готин Бос. Ударете едно лайкче. А сега нека да започваме. И играем Standoff 2. Опа. Хора, зарежда играта. Новия сезон на Standoff 2. What the fuck? Зарежда играта, хора. Никой казани наш ще свържи дуа ласа. За кой ти е изключен телефона? Хора, играме едно в едно. Какво правиш, бе? Нищо. На Цонка да дам. На кой да дам? Добре. Хай, Аша. Или бабо София. Состе. Лъпъски билети за Канада. Да, Америка кажал. О, дядо. О, дядо. Кой е спаси дядо? Играй си с люлката. Не! Не бе, злато джабото. Yes! Сега ги къпах с Златомир майко и ги вкарах в лощия горещо мангал. И ga вкарах вътре. Бабо! Не! Я ще разсамарам. Не, баба, мо, бабо. О, баба, бабо. Не, брато! Emosile o pirone.
4 не е нове, бате. Оу, шет. Къде е устата? Покажи на мама устата. Ето. Кажи ето. Ето. Мама, ето устата. Не! Уста. Кажи крака. Крака. Уста. Нос. Очи. Нос. Уста. Не, бе, бате! Стига, бе, брат, как му би снайпер, аз съм толкова добър. Самичък ма снимам видео. Видео! За пари. Ще дам на телефона после. What the fuck? Да, мама, аз отдес веднъж отивам, защото Иванчо го нямаш и Тошко не искаш и мама. Не, победима. Да, кажи бабо, да. То палка доеме. Мълчи малко. Ай, ставай. Ставай, говори с тати. Майко! Тати, бабо, тати. Тати. Къде е тати на моето убиш? Еми хора, това беше всичко от мен. Победиха ма хора. А от мен. Чао!